Република Ливан е държава в Близкия изток, разположена на източния бряг на Средиземно море, граничеща на север и на изток с Сирия, а на юг с Израел. Релефът на Ливан е предимно планински. Населението е етническа палитра от ливански араби 79,7%, други араби 12,9%, арменци 5,7%, кюрди 1,2% и други 0,5%. За официален език е признат арабският. Ливан е интересна държава от към религиозна страна. Тя се състои от 53% християни, около 47% мюсюлмани и около 0,2% юдаисти. Основни отрасли на промишлеността са нефтопреработването, текстилната, хранително-вкусовата, строителната и химическата промишленост. Обработват се 38% от територията на страната. Като основните отглеждани култури са цитруси, ябълки, маслини, грозде, тютюн, зеленчуци, пшеница и банани. Животновъдството е по-слабо развито. Ливан е страна, в която силно развити са търговията, секторът на услугите, банково-финансовата сфера и туризма. Между България и Ливан текат преговори за задълбочаване на двустранното сътрудничество между двете държави в областта на земеделието. Между нашите две страни има добър, интензивен и продуктивен политически диалог и това е една добра предпоставка за развитие на успешен бизнес. Представителите на бизнеса, които инвестират в развитието на икономическите връзки между нашите две страни, разполагат с всички условия, за да постигнат успех. Те имат не само подкрепата на държавните институции на двете страни, но и доверието, което е в основата на нашите отношения. България познава Ливан чрез многопройните студенти, които са завършили в България висшето си образование, както и чрез ливанските инвестиции в България, които са доказали своята ефективност. Земеделието е традиционен важен отрасъл за икономиката на всяка от двете страни и България и Ливан трябва да продължат това добро сътрудничество в отрасъл на земеделието. България и Ливан обсъждат повишаване на стокообмена с земеделски стоки, както и намаляването на митническите ставки при внос на млечни продукти и мед за Ливан. Успешно проведените двустранни бизнес форуми в София и Бейрут през април 2016, през април 2017, както и проведените в Ливан началото на 2018 година семинари, които са фокусирани върху възможностите за бизнес инвестиции в България, спомогнаха значително за насърчаване на търговските и инвестиционните контакти. Активизирането на бизнес отношенията между двете страни, както и активното сътрудничество с търговско-промишлените и земеделските палати на Ливан, доведе до установяване на трайни бизнес отношения между българските и ливанските компании. Голям брой български фирми имаха възможност да се срещнат с представители на ливанския бизнес и да обсъдят многобройни перспективи за успешно партньорство. Ливан има добро разположение по отношение на достъпност на водата и плодородна почва и притежава най-високия процент обработваема земя от арабските държави. Характерните за ливанската кухня ястия са хумус, табуле, капсе, конфитюр от мини патладжан и кнафе. Имаме съвместно предприятие с хора от град Севлиево за сирене и кашкавал. Партнираме си с една фирма от Пловдив, внасяме оттам сок и студен чай. Внасяме и мед, ориз, апсайдер и вино от България. Внасяме и месо, пилешко, основно пилешки гърди. Това са главните продукти, които внасяме в Ливан през последните 6 месеца. Сега почваме да внасяме от Ливан в България плодове, главно защото сезоните са различни от тези тук. Планираме да отворим и малка фабрика тук за сладки от компания, датираща от 1881 година. Забелязал съм, че почти всички българи обичат този тип сладки. Можем да внасяме и всякакъв вид консервна храна, хумус и зехтин. България и Ливан са близки държави. Ние сме малка държава, вие също сте малка държава, притежаваме сходен менталитет и същите вкусови предпочитания. Повечето българи обичат хумус, патладжан и всичко ливанско. Нашият следващ проект е да отворим ливански ресторант, истински ливански ресторант.
Може би това ще се осъществи до 2-3 месеца. Смятаме да внасяме и ядки, високо качество ядки. Те са много различни от гръцките и българските. Имаме характерни вкусове на храната от Ливан, затова сме различни от другите. И не се опитваме да се конкурираме с местните продукти тук. Българските клиенти говорят за вкуса на нашата храна. Както винаги казвам, необходимо е да се отвори директен полет от Бейрут до България и от България до Бейрут. Това е необходимо, за да може да се увеличи търговията между двете страни с 50%. Нашите продукти не са скъпи. Цените са напълно достижими за българите. България има всичко. Не мога да повярвам, че в България ми сервират месо от Швейцария или Бразилия. Трябва да се фокусирате върху животните, да имате добра селекция. Аз съм живял в България. Помня, че по времето на комунизма аграрният сектор беше добре развит. Продуктите бяха високо качество. Дойде демокрацията, хората изгубиха много пари. Но вие сте ново поколение. Хората работят и мислят. Образовани са и са много добри специалисти. Това, което трябва да правите в момента, е да промотирате вашата страна. Дори медиите също трябва да рекламират държавата. Не само бизнес срещите са от значение. Имате прекрасна държава, предлагате хубави стоки, добри продукти и имате прекрасни хора. Икономическото сътрудничество между Ливан и България се е увеличило през последните 30 години. Търговията между двете държави за миналата година е била на стойност 175 милиона щатски долара, което бележи увеличение с около 20% спрямо 2017 година. Обменът на селскостопански стоки през 2018 година възлиза на над 43 милиона щатски долара. Тук съм от името на Ливанско-българския бизнес съвет. Искам да разбера какви възможности има за ливански инвестиции в България. Ливанците обичат българското сирене. Много е добро и е много вкусно. Смятам, че има много възможности да принесем ливанската кухня у вас. Една от тях е екзотичните плодове, които ще бъдат много привлекателни за българите. Ние имаме и много вкусни сладки продукти, както и подправки. Вашата държава е част от Балканите. Ние сме част от Средиземноморието. Ние се допълваме взаимно. Вкусът тук е малко по-различен от вкусът при нас. Смятаме обаче, че трябва да притежавате вкуса от всички места по света. Ако всеки ден ядете едно и също, няма да може да му се насладите. В Ливан също има български инвестиции. Сещам се за българска компания у нас, продаваща части за електрически мотори. Българските производители не се конкурират с ливанските, защото те предлагат продукти от различна продуктова гама, твърди заместник министър Иванов. Част от ливанските стоки са насочени към български клиенти с по-висока покупателна способност. Ние естествено искаме да ги поощриме, нали? Да дойдат и други да развият, защото това е една възможност за оползотворяване на нашите суровини. От друга страна, ние пък освен с възможности за пряк износ на различни суровини или продукти. Като например? Ние изнасяме също така за там сирена, изнасяме тютюн, изнасяме пак селскостопански пшеница, да, селскостопански продукти. Но ние имаме възможност да изнасяме и технологии и ноу-хау, нали, в различни области. Откакто България в Европейския съюз, бизнес-паркът и обликът на родното земеделие, селско-стопанство и животновътство се е обновило изцяло. Водещите селско-стопански продукти в българския износ за ливанския пазар са сирена, цигари, царевица и пшеница. Ние не се конкурираме тук с Ливан. Както виждате, така те имат продукти от друга продуктова гама, да кажем. По-скоро имаме тук доста ливански инвеститори. Има такива, които произвеждат тук в България сирене и го изнасят за Ливан. Като мост между изтока и запада, Ливан предлага достъп на българските фирми до останалите арабски страни.